А сега сте с предаването Карай да върви, това е блуз, предаване за българския рок-н-рол, такъв какъвто е. Наживо тук, в студиото на телевизия Скат, всяка сряда се събираме да си посвирим с разни юнаци от цяла България. Българския рок-н-рол, българския рок-н-рол, има ли такова чудо? Що е то? Има ли го в България? Има го. Както го има по света, така го има и тук. Че не е толкова популярен, че не продава албуми, че не пълни стадиони, това вече е друг въпрос. Затова сме се събрали първо да чуем, после да избистрим защо. Рок-н-рол по света е започнал след като блуз отваря вратата и след като блусарите взимат електрическите китари и тогава вече става страшно. Той плъзва като една зараза. Целия свят през 60-те, началото на 70-те, след като умират Джими Хендрикс, Джанис Джоплин, Джим Морисън, вече нещата тръгват малко по друг начин, в ръцете на менеджери, продавачи и други развалячи на рок-н-рол. Но все пак, до ден днешен, част от истинските рок-н-джии продължават да пълнят стадиони. Имаме Rolling Stones, които на инвалидни колички сигурно пак ще свират и ще са на турне. Имаме нови албуми на старите банди. Имаме нови банди, които продължават делото по един или друг начин. Но сега ще ви наведа на средата на 70-те години, когато между 74-та и 76-та година в Англия, откъдето тръгват много неща, за да отидат в Америка, в Англия се заражда пънк. Панкарското движение, на което никой не обръща в началото внимание, с групата Ramones, Sex Pistols, The Clash и други, правят своя бум в началото на 70-те години и остават незабравими шедьоври, които до ден днешен разни групи изпълняват кавери. Пънкът дойде и в България, няма как да не дойде. Провикна се в някои от песните на Милена, на Control и на други, много-много други банди. Тази вечер имаме не само една пънк банда, имаме две пънк банди, като и двете пънк банди са от Враца. Дами и господа, посрещнете на сцената Doctors Gogo Band от Враца, които току-що дойдоха в последния влак. Ура! Заповядайте, момчета. Много ми е приятно да ви посрещна тук. Пънко няма да умре по никакъв начин. Добре, това е вашата сцена, правете каквото искате, само ако ще говорите мърсоти, искам. А той има ли възможност? Искам да се забавлявате и да се чувствате като на голяма сцена. Кажи добър вечер на този микрофон. Добре. Айде, групата Doctors Gogo Band. Песен за Враца, се казва това парче, е поздрав за всички от нашия роден град. Мамка му. Той в петерича да се направя на просе и да къща, че те обичам. Оле, оле! Щот София за всички сега.
път на Ифа. Напивал съм се на бутика, обичам Оникс и Браде. И после той в Теперича да се направя на прасе и да кръща, че те обичам. Оле! Пещерата леденика, там не е ни път на Ифа. Напивал съм се на водика, обича Фоник си Браде. И по-скоро той в Теперича да се направя на прасе и да кръща, че те обича. Оле, оле! Благодарим ви! Оп, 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 оп! Благодарим ви! Благодарим! Ние сме група Доктор Сгого Бенд от Враца и понеже ще свирим hey. Прекрасни агенти от Junkyard, от същия град. Караме по същество. Втората песен се казва Неделя. Скука, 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 скука. Телефона мълчи, на вратата никой не чука. С нощи целият град беше на купонче тук. А днес съм сам, съм ничък и измъчва ме мърлока. Говорим за неделя вечер. Обличам се навън, излизам за разходка копнея. Но краката се огъват, а не идва тролея. В неделя е поредък от колея.